Сега отиваме към обобщаване на политическия терен, на политическата криза и обстановка към днешна дата. Номинираният за служебен министър-председател Димитър Главчев има 5 дни да намери министри за служебното правителство. Президентът вече даде 7-дневен срок това да се случи, въпреки че в Конституцията, знаете, няма ограничение. А един от министрите в настоящия кабинет заяви готовност да остане и в кабинета на Главчев. Да видим обобщението по темата и влизаме тук заедно с следващите ми гости в анализ. Докато посочения за служебен премиер Димитър Главчев подготвя състав за служебно правителство, настоящия Николай Денков го призова да бъде внимателен в подбора. Той има авторитет на човек, който е така сериозен, обективен. Единствено, това, което ме изненада, е опитите да се каже, че няма връзка с ГЕРБ. Нали? Това е нелепо направо. Но от друга страна аз разчитам на това, че той има своя авторитет и ще направи състав на кабинет, който не буди съмнение. По-конкретно Денков посочи двама от настоящия кабинет, които да бъдат сменени. На МВР Калин Стоянов и на електронното управление Александър Йоловски. Смятам, че ако министър Стоянов остане като министър на вътрешните работи, това би хвърлило сериозна сянка върху честността на изборите. Министърът на вътрешните работи отговори на критиките. През тези 9 месеца аз на няколко пъти категорично заявих, че аз получих предложение от господин Кирил Петков да стана част от кабинета Денков именно като експерт. Аз не съм политически обвързан. Еднакво отдалечен съм от абсолютно всички политически партии и най-вече техните лидери. Стоянов обясни, че още не е разговарял с Главчев, но е готов да приеме покана. Ще проведа преговорите. Ако той прецени, аз съм готов да остана на поста. Позиция в защита на Стоянов изпратиха от Синдикалната федерация на служителите на МВР. В нея пише, че за първи път не се е налагало да протестират за достойно заплащане и недоумяват атаките срещу вътрешния министър. Господин Главчев! В същото време от Продължаваме промяната отново разкритикуваха избора на президента за служебен премиер, като заявиха, че и подуправителя на БНБ, Андрей Гюров, който е бивш депутат от ПП, нямало да откаже да застане на поста. Няма да влезе в тази интрига, но ще кажа ясно. Аз познавам Андрей Гюров. Той никога не е бягал от отговорност и не би бягал от отговорност. Малко по-късно, между другото, след изявлението на Кирил Петков, Андрей Гюров опроверга тази информация, че не би се съгласил никога, защото според него, перефразирам, разбира се, позицията му, защото според него подуправителя на БНБ като позиция е несъвместима с тази на служебен премиер. Кристиан Шкварък и колегата Пламена Игнатова от Клуб Зет тук при мен. Здравейте и добре дошли. Здравей, Лорче. Давам първо думата на колегата и дамата в вашия формат. Плами, как ти изглежда положението в момента и на практика, очакваш ли в действителност, дай да в конкретика да си влезем, Калин Стоянов да продължи да ръководи вътрешното министерство в служебния кабинет? Ситуацията, общо казано, да, в момента ми изглежда като щогоде спасителен вариант, единствения възможен с оглед на това, че цели 8 души отпаднаха от домовата книга до миналия петък, преди спешните поправки в законите. Що се отнася до Калин Стоянов, виждам, че той много иска. Чухме как бъдещия служебен премиер го определи като по-скоро експерт, така че е много възможно да го видим в следващия състав на кабинета. Смееш ли да правиш прогнози за други лица, не, които фигурират в редовния в оставка кабинет? Да все още не, защото текстовете в Конституцията са така записани, че все пак предстоят консултации, в това число с политическите партии в парламента. Господин Шкварек? Съгласен съм с тази констатация. Още повече, че аз, доколкото разбирам, Калин Стоянов има и подкрепа. Немалка, включително външна подкрепа за това, което е свършил през последните няколко месеца. Така че аз очаквам по-скоро той да е, може би, единствения, който ще си запази от сегашните министри позицията. Не смятам или поне не виждам други потенциални министри, които могат да си я запазят, предвид не само политическата конюнктура, но и това, което се случи, за да се стигне до тази ситуация сега през последните. Като казвате външна подкрепа, кого визирате, защото след малко ще прехвърля и към Плами, защото пък като журналист тя следи всяка една публикация на различни хора и институции в социалните мрежи и попаднахме на нещо интересно, което тя ми показва. Ами аз по принцип обичам, като казвам външна подкрепа, да казвам само външна подкрепа и до там, да не инсинуираме по какъв начин, нали, че в България има някакъв вид външен натиск. България е абсолютно суверенна държава. Тук никога никой не натиска. Не е задължително да е натиск. Разбира се, да, подкрепа. България е абсолютно суверенна държава. Никога нашите партньори по никакъв начин не се месят в нашите вътрешни дела. Така че нека да остане в тази сфера.
Но по отношение на Калин Стоянов, все пак не трябва да забравяме и малко тъмните моменти в неговото минало, като случаите на полицейско насилие от миналия ноември, когато се оказа, че човекът даже бил на кинопрожекция. Говорим за протеста срещу БФС. Срещу Български футболен съюз, което изненадващо за мен беше прехвърлено като вина на спортния министър, който няма никакво отношение нито към футболния съюз, освен някакви програми за детско-юношески футбол, мисля, ако не се лъжа, нито към организирането на протеста, нито около неговото охраняване. Така че е добре да ги припомним и тези неща, освен на така потупването по рамото от подкрепата. Чуждите партньори, подкрепата дойде от ГЕРБ и ДПС. Това е съизвестно. Не, чуждата подкрепа. Един пост засякохме. Да, но и аз не бих искала да коментирам точно кой пост, за да не вкарваме разговора в... Добре. Добре, съгласявам се. Нека така външна подкрепа. Нека да България, това е достатъчно, да, като го кажеш. По принцип се разбира за какво става въпрос. Че... Този развален телефон. Прехвърлям фокуса вече към Кирил Петков конкретно и Андрей Гюров. Кирил Петков казва, Андрей Гюров би се съгласил. Андрей Гюров малко по-късно казва, няма такова нещо. Аз не съм се съгласял, с мен не е говорено и не бих се съгласил, защото позициите са несъвместими. Какво беше това? Беше пример за това, защо имат много малко оставащо време Продължаваме промяната. Може би около един месец преди началото на кампанията, в който да направят една много сериозна реформа, и това е да забранят на Киро Петков да се появява публично. Това го казвам от доста време. Сам Киро Петков няма публична изява, която да не е някакъв гаф за Продължаваме промяната, която да не е някакъв вид излагация, която според мен да не започва вече да отблъсква господаватели и техни. Не, че съм техен привърженик, но смятам, че ако иска да влезнат силно в тази кампания, това нещо трябва много бързо да го направят. Киро Петков постоянно се изказва по този начин. Неподготвено, без да е питал хора, включително от Продължаваме промяната, включително близки до техните формации, и се стига до подобна ситуация. Естествено, че човекът няма как да стане служебен премиер, след като има несъвместимост законодателно, не само в България, но и с европейското законодателство. Вече друг е въпрос, защо въобще в България е въведена подобна практика в Конституцията от Христо Иванов, бащата на Конституцията, която включва позиции, които имат несъвместимост. Ние през последните няколко дена видяхме как трябваше спешно да се поправят закони, защото е въведена една конституция, която е в абсолютен дреб. Сега, това го видяхме и го отразихме. Обаче, се хващам за вашите думи, за конкретно Христо Иванов като носител на тези промени. Искам да влезем, Пламен, гледам към теб чисто журналистически. Чии са промените? Защото от последната седмица много сякаш отявлено се говори и от политически наблюдатели, част от тях, и от политици също, за това как един вид се пришиват промените на ППДБ, пък ГЕРБ, СДС просто са се подписали. Случват ли се такива неща? Разбира се, не е вярно, защото аз позволявам си да говоря като човек, който проследи целият процес по приемане на тези конституционни промени. Вече е казвано, предполагам, и в твоето студио. Първоначалният вариант на ППДБ в действителност беше друг и той беше преназначаване на настоящото правителство. Той срещна отпор с аргумента, и той е състоятелен този аргумент, че не може един министерски съвет, който е загубил легитимност поради това, че вече не се ползва с мнозинство в Народното събрание, да изпълнява тази функция в следващите два месеца. Но ако се абстрахираме от такива определения като бащата на Конституцията и така нататък, в крайна сметка, когато тези над 160 души гласуваха измененията, още когато ги внесоха, после ги гласуваха на прибежки в ресорната комисия, тогава всички се обличаха с мантията «Аз съм най-големия реформатор и най-големия евроатлантик». В крайна сметка тези промени бяха гласувани с над 160 гласа. И не е редно сега да се прехвърля отговорността за един или друг текст. Има още доста текстове, много сериозни, за които ние не сме получили обяснение кой точно ги е предложил, и рано или късно се надявам това да стане ясно. Абсолютно категорично съм съгласен, че отговорността няма как да се прехвърля, след като всички са си гласували, но отговорност и авторство са две отделни неща. Ние казваме, авторството на тези текстове, на основната част на тези текстове, е на Христо Иванов, и той това нещо лично го е заявявал публично. Авторството. И аз задавам въпрос... Текста, който ограничава президента в определен кръг лица, авторството на Христо Иванов ли е? Ние не можем да го кажем все още, защото така продължават всички много срамежливо да мълчат по тази тема. Ясно е какво беше първоначалното предложение на ППДБ, когато те анонсираха проекта, върху който стъпи. Всеки има някаква част. Но вчера чух Христо Иванов да казва в Националното радио, че той не може да си спомни кой конкретно помни, е предложил, да, тези текстове. Така че пак казвам, рано или късно се надявам да разберем. Отделно, според мен, никой не очакваше толкова бързо те да бъдат приложени. Сега ще ви върна думата, господин Шкварик. Може би дори да са очаквали да бъдат приложени
са очаквали, че Конституционният съд, който е сезиран, вече ще се е произнесъл по тези текстове, което ни постави в тази малко или много форс-мажорна ситуация сега. През 2015 година Христо Иванов имаше една концепция за съдебна реформа. Тази концепция трябваше да бъде изпълнена в кабинета на Борисов 2 с реформаторския блок. Приеха му практически всичко. Практически почти всичко тогава, айде да кажем 95% от това нещо, беше вкарано. Реално съдебната реформа на Христо Иванов се случи тогава. Не се случиха няколко малки, не особено важни неща, които не успяха да влезнат накрая. Следващите 10 години се направи практически огромна политическа вълна, кариера, цели партии се създадаха за това, че не влезнаха тези 5% от съдебната реформа на Христо Иванов. Поради което този път ГЕРБ и ДПС казаха: вдигаме ръце, каквото сложиш, каквото се запише, ще го гласуваме. Анблок цялото. Няма, едно нещо няма да отпадне, за да няма още 10 години, в които се правят политически кариери, правят се протести и се правят партии, въз основа на неслучилата се така наречена съдебна реформа. Поради което всичко, което Христо Иванов предложи, всичко, което беше негово авторство, мина. Не сте ли твърдите, в момента, че ГЕРБ, ТДС по някакъв начин не са участвали в написването на текстовете? Ами ако са, Христо Иванов да го каже, вместо да казва не помня, защото на мен това ми звучи много съмнително. Ти си участвал в този процес в най-голямата му дълбочина и ти не помниш основни неща. Това на мен ми звучи като измъкване. На един човек, който този път не му се получи да не му вземат едно-две неща, да не му приемат, и той после да казва, пак окипавзиха съдебната реформа. Не, тя се случи тази. И съдебна, и конституционна реформа. Просто се оказва, че не е особено качествена. Може би просто сме се заблуждавали, че има някакъв невероятна експертиза. Моето журналистическо мнение не е завършено, но съдебната реформа не е атакувана на практика. Текстовете, които отидоха в конституционната, да, в съдебната част, искам да кажа. Текстовете, които отидоха в Конституционния съд, касаят всъщност точно тези текстове, чието авторство ние не знаем в крайна сметка, че това число и за двете страни. Нещо да не знаем. Наистина, трябва да кажа, че и са. Не е толкова трудно. Трябва да излезе да кажа, че и са. Да не борим дори този разговор. Абсурден е този разговор. Наистина, политици и отговорни държавници да ни казват не помня. А това се случи преди 2 месеца, не се случи преди 2 години. Аз искам да знам кой е автор на текстовете, който предвижда възможност за 2/3 мнозинство за регулаторите. Искам да знам кой е автор на текстовете за гражданството. Проследихме как се случиха текстовете в комисия относно мандата на Народното събрание и дали ще имаме 240 или 480 души. Просто е добре някой да излезе и да каже, ние се събрахме, това го предложи този, за да не се стига до това, което виждаме в момента. Дано да чуем някой ден отговор на всички тези въпроси. Димитър Главчев, служебен премиер. Сега, Борисов излезе миналата седмица и каза, че ще впусне цялата партийна мощ, за да убеди Росен Желязков да не става, да не приема да бъде служебен премиер, защото ГЕРБ ще бъдат уличени в това, че партийно ще управляват държавата и ще организират изборите и така това ще се стовари като критики срещу тях. Обаче, там някъде не разбрах дали покрай Росен Желязков позиционира и Димитър Главчев. В случая ГЕРБ ще бъде ли уязвима като формация, която Димитър Главчев си е... Винаги са в уязвима позиция. ГЕРБ и ДПС са абсолютно винаги, когато се доближат дори малко до власт, са в уязвима позиция, поради една много ясна, очевидна стратегическа реалност. И това, че в България властта и столицата е концентрирана около жълтите павета. Около тази чисто географска ширина в България имаш една много голяма концентрирана демократична общност, която е от страната на ППДБ или на другите преди това така наречени демократични проекти. Имаш във всеки един момент, когато ти си ГЕРБ, ДПС, БСП, Възраждане, президента, който да е било друг извън демократичната общност, ти си в постоянно уязвима позиция да ти се напънат следващия момент жълтите павета с протести, ако се докопаш по някакъв начин до вас, ако се доближиш до нея, ако си организирал избори. Това е причината, поради която според мен е неизбежна и тази коалиция да се повтори след сегашните избори. На ГЕРБ, ако ще на ДПС, ако ще дори на Радев след не знам колко години, ако направи политически проект, им е нужна демократичната общност. Тях им е нужна конкретно да България, конкретно ДБ, даже не е толкова Продължаваме промяната, за да бъде спокойно на жълтите павета. Както казваме, нали всичко спокойно на Западния фронт, за да бъде спокойно на жълтите павета, за да бъде спокойно там, да нямаш тази протести, които имаше през годините, които винаги са клатили властта. Тези хора винаги имат нужда или от демократична България в своята коалиция, или от това някой друг да организира изборите, за да не пада съмнението. Те винаги са на една крачка от този демократичен взрив в центъра на София, който изведнъж казва, откраднаха изборите или мафията се върна, или нашите ги изгониха от управлението и така нататък. Тази опасност винаги е на лице.
Плами. Да, да, тук съм абсолютно съгласна. Борисов първо като опитен политик отстреля, ако мога така да се изразя, Росен Желязков още миналата седмица, а Заглавчев каза много деликатно, не съм го виждал от 7-8-10 години. Сега е ясно, че са се виждали, но идеята беше, че не са общували така близко и политически, с което даде знак, че... Би могло. Би могло, точно така. Връщайки се малко назад към разговора, аз наистина не знам какъв дивиденд трябваше да донесе вчерашното изказване на Кирил Петков по отношение на Андрей Гюров. И както си говорихме и с теб, не знам колко пъти може да настъпиш една и съща мутика. Защото ако Андрей Гюров беше станал служебен министър-председател, единствения на практика от домовата книга, който има някаква връзка с Продължаваме промяната, вероятно щяхме да гледаме още от същото, което гледахме тези 9 месеца, в които понеже ПП каза цялата изпълнителна власт е наша, после ги досрамя да си кажа, че не е била цялата тяхна, но това е отделен въпрос. Сега щеше да се случи същото. Щяха да оголят този кабинет за атаки и то в ситуация на предизборна кампания. Господин Шкварек, има ли какво да добавите? Ами, съгласен съм с тази оценка. Вижте, в крайна сметка няма според мен особено голямо значение конкретно за Продължаваме промяната Демократична България. Дали те са на власт, дали те са на власт в служебен или в редовен кабинет, с оглед на това колкото се оголват за атаки спрямо свършеното и несвършеното от тях. Тъй като аз съм на мнение, че ние вече сме изразени до едни твърди електорати. Ние затова не виждаме някакви Не виждаме някакви особени движение в електорално отношение, в социологията от 9 месеца насам практически няма никаква промяна. Независимо, че се случиха много неща, че има много причини да речеме тези, които са на власт да губят подкрепа и така нататък, защото в България вече вместо 3,6 милиона избиратели през 2017 година, сега гласуват 2,6 милиона. Това е изразено всичко абсолютно до ядра. Периферията я няма, тя не ходи на избори. Няма особено значение дори да си на власт, да държиш власт, да правиш гафове, да те нападат, да си оголен. Твоето си ядро си те подкрепя, периферията така ли иначе не идва при тебе. Стоиме на една така много патова ситуация, като че ли политическа. Прогнозите на социолозите са, че Продължаваме промяната Демократична България ще забележат една ерозия в доверието от страна на избирателя. Колко ще, все още никой не се наема със сигурност да каже. Професор Михаил Константинов ги изчисли на около 50 депутата общо преди няколко дни. Съм чула за 30 от Тошко Йорданов, които ще изгубят, и от друг политически наблюдател около 5-6. Твърди се, че ще паднат тепърва, че сега ще паднат, ще примерно 5 или 6 или 7%. Аз не съм на това мнение, защото аз следя социологите през последните 9 месеца. Не, те паднаха със 7% вече, когато направиха тази коалиция още в самото начало, когато се роди сглобката. Има едни от първите социологи показаха спад при тях на около 18 или 19% от 24-25. И от тогава това нещо замръзва и не се променя. Въпросът е какво ще следва след изборите? Според мен те по-скоро могат ще да мобилизират. Дали ще има още ерозия или по-скоро ще мобилизират нагоре? Има няколко. Да, това са следващите въпроси, към които трябва да гледаме. И само, извинявай да добавя нещо, понеже Терзийски от ППДБ ми гостува и му зададох този въпрос. Опасяват ли се, че ще трябва да обяснят по по-разбираем начин защо са се конфигурирани с ГЕРБ СДС, които наричат мафия? Нали? Тая политическа риторика на в под ефект, вероятно, и емоция, дали пък няма да им изиграе лош шега? Аз исках да насоча вниманието по-скоро към нещо друго, което каза Кирил Петков вчера в това интервю за БНР, което изслушах, защото на мен от журналистическа гледна точка то ми стана по-интересно от изказването за Гюров, който е ясно, че нямаше как да стане служебен премиер, още повече, че и той беше посочен вече към вчерашния момент. И то е, че този път явно на това ще се осланя кампанията на ППДБ. Те ще искат да подпишат нещо като обществен договор с своите потенциални избиратели. Да. Ще влезем в управлението едва след споразумението. Тоест, подозирам, това ще бъде основния лайтмотив на тяхната кампания. Дали ще го облицоват в някаква форма такава вътрешно-коалиционно споразумение, заявка за предизбирателите или нещо друго. И това според мен не се казва случайно, а се казва на база едно изказване на Борисов от миналата седмица, че като минат изборите, ние ще си седнем отново да си разговаряме. Ако моментната картина на социолозите е такава, се запази такава, то в действителност ППДБ ще има по-малко народни представители и това солидно мнозинство от 132-ма вече няма да е толкова солидно. Което пък би легитимирало в действителност една подкрепа и от ДПС, което беше спорния момент на практика при всички тези 9 месеца, защото подписите на Пеевски, Кирил Петков, Борисов и така нататък
стоят заедно под законопроекти, които не изискват мнозинство от 160 гласа, а от 121. И вносителите бяха точно трима души. Аз съм убеден, че ППДБ ще имат кампания изцяло основана на това, че те никой няма да се коалират отново с ГЕРБ и ДПС, че те ще борят мафията, че ще ги вкарат в затвора и че ще има абсолютно същите заявки, които имаше преди години. Убеден съм, защото става въпрос за една политическа общност, която за последните 19 години, не 2-3, за последните 19 години, от 2005 година, откакто Борисов стана кмет на София, те са се коалирали с Борисов или с ГЕРБ 5 или 6 пъти, средно през 2 години. И всеки път се повтаря този филм. Значи аз ако мога да ги изброя още от да, мнозинството е, в Общинския съвет на ще... Борисов 2005 година като кмет. Ако изброя първото му управление на него, Борисов 1, свалянето на Орешарски, кабинета на Марин Райков, Борисов 2, реформаторския блок, сега с глобката, 5 или 6 пъти има аз това го коалиция. Разбирам. Обаче в настоящата ситуация се питам те дали ще артикулират категоричното си не поименно, защото ето и преди малко зададох същия въпрос, след изборите пак ще седнете заедно и всъщност това означава ли, че с всеки един сте готови да говорите и да ставате коалиция или не коалиция, визирам ГЕРБ и ДПС. Ама те го казаха. Аз сега да подпишат документ. Смисъл, те го казаха, няма проблем. Те го казаха, категорично не ще има, ако не се подпише това споразумение. Точно това ще е кампания. Да? Да. Мисълта ми е, че тук тезата, те ще кажат, че няма да управляват с тях, не е ли крайна? Имат хора, имат говорители в Продължаваме промяната на Демократична България, които са на тези по-крайни позиции, които са там за успокояване според мен на ядрото, което е по-радикално. Тези хора със сигурност ще говорят това нещо. И нямат да имат никакъв проблем да го говорят, защото тези хора, пак казвам, колко време го говориха. Между 2017 и 2021 се говореше това перманентно, че ГЕРБ и ДПС са най-големият враг, че с тях никога коалиция, при положение, че предишните 12 години бяха в коалиции перманентни с тях. Но сега има промяна в риториката. Няма ли припомнете, моля ви, аз не помня първото управление на Борисов да управлява с тях. Тогава имаше 117 депутати и мистериозно започнаха да се развалят парламентарни групи. Първото управление на Борисов беше управление подкрепено в парламент от Синята коалиция. Първото управление на Борисов беше управление, аз казах, общността, демократичната общност. Беше управление, в което почти целият кабинет на Борисов, Борисов не дойде със свои кадри, със своя общност, беше изпълнено с хора демократичната общност от средите през хора като Румяна Бъчварова. Разбира се, тогава се чегърташе тройната коалиция. Точно така, точно така. Демократичната общност и Борисов заедно чегъртаха тройната коалиция. Още тогава. Те бяха в коалиция. Хора като Румяна Бъчварова и Иво Прокопиев тогава кадруваха изключително силно в първия кабинет на Борисов. Те кадруваха в служебния кабинет на Марин Райков, където Асен Василев беше за първи път министър. Те кадруваха после във вторият му кабинет на Борисов. Демократичната общност е женена за Борисов и за ГЕРБ вече 20 години. И през 2 години си развалят брака и демократичната общност казва никога повече. Сега на последните години не съм убедена, се изключава сега тук на последното правителство, в което виждаме тази колаборация. Това не знам дали ще устои в един следващ редовен кабинет. Тази колаборация сега, която наричаме сглобката, е петата подред. Може би петото подред управление някакво или женене на Борисов с демократичната общност. И всеки път демократичната общност излиза от този брак и казва никога повече. И после след една година пак го правят. Пами, съгласна ли си да завършим, защото сме на финала на нашия разговор 11:45? Дали съм съгласна? За жененето, за този брак от 20 години. 19 години, от 2005-та насам е този брак. 19. Не точно, аз мисля, че изразих позиция преди малко. А какво ще се случи и дали те ще се оженят отново, както се ожениха сега, предстои да видим, не знам. Но въпросът е как ще бъде обяснено всичко, което се случи в предизборната кампания. Ще се оженят отново? И е важно да се каже на избирателите какво следва от това. Защото в крайна сметка ти отиваш на избори, стремейки се към власт. Но пък е честно да им кажеш, дали ще си в опозиция. Пет пъти са се женили Борисов, ГЕРБ и Демократична общност, ще се оженят и шести път. Да видим дали ще ви се оправдае прогнозата, господин Шкварек. Ще видим, да. Благодаря ви още веднъж за това, че бяхте наши гости. Продължаваме с една реклама. И разбира се, уважаеми зрители, понеделник е на финала на предаването. Ще погледнем към това какво време ни очаква, разбира се. Много хубави температури на 30 градуса, така, това дават прогнозите, но Анастасия Кирилова от Националния институт по метеорология и хидрология ще ни разкаже повече детайли.